Аз направих една голяма грешка. Не давах себе си време за почивка. Да. Защото аз постоянно правих нещо за своята работа. Но това се превърна в обсебване буквално. Да. Когато ти губиш себе си и почваш да пригаряш. От детството ми то не беше лесно. Аз обичах да разглеждам хората. На мен ми беше интересно дали тези хора, които се усмихват, имат някакви болки вътре. Дръзвайте да бъдете себе си. Защото дори когато вие не сте идеални, в това има най-голямата красота. Ах, че хубаво казано! Здравейте и добре дошли в епизод 10 от подкаста Тя дръзва. Истории за смелост с Лили Георгиева. Днешният епизод е с една жена, която ми е от любимите жени. Познавам я сравнително отскоро, обаче е оставила така голям отпечатък в моя живот. За пръв път се срещнах с нея, когато имах проблеми с моя гръб, с моя гръбнак и отидох при нея буквално да се лекувам. След това бях така свидетел на нейната кариерна трансформация и в момента, в последните 2 години, всички снимки, които виждате от мен, са от фотосесиите ми с нея. Това, което е ценно в тази дама, е не просто кариерната и трансформация, за която със сигурност ще си говорим, а това, че тя е много смела, много истинска в същото време, показва и своята уязвимост, не само лъскавите моменти в живота си, макар и работата и да изисква лъскави резултати. Представям ви Женя или Евгения Фетищева Найденова. Добре дошла! Добре заварила, Лили. Много се радвам да те видя тук днес. Благодаря ти за поканата. Аз ти благодаря, че откликна. Ще си говорим днеска за красота, за изкуство, за творчество, теми, които и двете ни вълнуват. Но в същото време няма да представим една инстаграмабъл лъскава картинка, нали? Ами ще покажем нещата в живота и опита ти, и преживяванията ти във всичките им цветове, включително и по-тъмните. И първият ми въпрос е, ти си много открита в това да споделяш и за трудностите си. Сега ще си говорим от идването ти в България и въобще, нали, Жени не е българка, сега ще ви каже. Но първият ми въпрос е, Боже, откъде тия топки, нали знаеш, на мъжа топките, така да си толкова открита и да споделяш за не само лесните, а и трудните си много интимни моменти, бих казала, на душата ти моментите. Последното време си замислила за това нещо, защо ми е толкова важно да пиша за това, което преживявам в момента. И понякога си казвам, че на моята страница във Фейсбук има доста депресивни моменти, отколкото добри моменти. Но за мен това е начин да преживявам някакъв стрес в живота ми. Още от детството ми имах такъв навик. Имах цял куп дневници. Дневници, да. Да, дневници и писах различни неща, които преживявах в този момент. И мисля, че по това време това ме наистина спаси. Да. И дадох ми начин да тръгна по-нататък. Да продължиш напред? Да продължа напред. И сега, когато аз пиша за някакви много важни, много интимни моменти, виждам, че това малко ми е така изумява, защото има добър отклик. Много момичета ми пишат, благодарят за моята честност, за това, че споделям различни неща. Те споделят с мен различни своите истории, които не могат да кажат на глас. Да. И да, мисля, че по такъв начин, когато ти обличеш своите проблеми в думи, ти по някакъв начин дори получаваш някакви важни отговори. По друг начин да виждаш нещата. И затова мисля, че за мен това е начин да преживявам нещо сложно в живота ми. И ако работим за мен, значи може да помогне на някой друг. За това пиша.
определено помага и на други. Всяка една от нас в някакъв момент се намира в твоите истории. Точно така. Разкажи ни откъде идваш, кога дойде в България? Аз съм от Казахстан. Родена съм в едно малко градче, което беше известно по това време с атомния си полигон. Да. След това, може би на 21 година тръгнах към Сибир. И когато напълно замръзнах, реших, че дошло времето да търся нещо друго, нещо по-топло. И така открих България за себе си и по принцип това беше, може би, най-доброто решение за мен, защото открих тук всичко, което търсих. Включително любовта. Да, мъжа ми. Той е българин. Да, прекрасен човек. Да, намерих тук прекрасна природа, прекрасно време, добри хора, много слънце, да. И мъж, моя мъж чудесен. Много хубави неща. Така, аз те познавам от времето, в което ти се занимаваше ти беше специалист по възстановяване на опорно-двигателния апарат или там система, или каквато е думата. С тази експертиза ли дойде в България или по някакъв друг начин започна? Занимавах се с това 15 години. Много обичах тази работа, защото много ми е важно беше да давам нещо ценно за хора. Правих ги по-здрави, една идея, дори малко по-щастливи, защото не е лесно да живееш с постоянна болка. И да, занимавах се с това, много време отделях за обучението си, постоянно учих. Ходила съм в различни държави да получа различни техники, да бъда по-ефективна, по-ефективна, в своята работа. По-ефикасна. Да, точно така. Аз си спомням, когато ти приемаше в дома си, поне по времето, по което аз съм работила с теб, и имаше моменти, в които не можеше да се виждаме, защото ти ходеше на различни обучения. Постоянно беше. Да, постоянно беше. Спомням си, че наистина много си обичаше работата и беше полезна. Но като кариерен стратег, това ми е работата. Знам, че в един момент, колкото и да обичаме работата си, под някаква форма идва неудовлетворението. И това е нормално. Тук не говорим за работа, която като цяло никога не сме харесвали. Ходим само за парите или за статуса, да изплащаме кредити. Тук при теб е работа, която обичаш. Но рано или късно кръга се завърта и той през живота ни няколко пъти се завърта, когато стигаме до неудовлетворенията. Какво се случи при теб, че поиска да погледнеш в някаква нова посока? Аз направих една голяма грешка, защото аз не давах себе си време за почивка. Да. Защото аз постоянно правих нещо за своята работа. Учих семинари, курсове, работих постоянно. Просто ето така, без да спирам. И един момент осъзнах, че давам повече, отколкото получавам обратно. И реших, че просто трябва да направя една голяма пауза, защото все пак това беше наистина моята страст. Но това един момент се превърна в обсебване буквално. Да. Когато ти губиш себе си и почваш да пригаряш. Да. И това беше при мен. И ти направи пауза с мисълта да си починеш, а не да се откажеш? Не знаех тогава още какво ще се случи. Да, но просто така беше. Така беше. Тогава ли беше периода, в който самата ти се обърна по-осъзнато към твоето тяло? Аз си спомням, че
преди години си се занимавала и с йога доста активно и така имаш един период, в който се обърна повече и към твоето тяло, и към твоето психично и физично здраве. Тогава премахна и импланти, които имаше. Може ли да разкажеш повече за този период? Това беше малко такава тъжна и трудна история. С нас и беше много вдъхновяваща, само да ти кажа. Това беше трудна история, защото аз сложих си имплантите, за да повиша своето самочувствие, както обикновено го правят момичета. Но и аз се доверих на хирурзите, които ме уверяваха, че това е напълно без никакъв риск, напълно е... безопасно. Да, безопасно. Обаче след 5 години моето здраве напълно се срина и това беше някакъв ад. Аз изобщо не разбирах какво става, защото просто цялото тяло ми болеше, главоболието, косопат, депресия, не знам, нямах никакъв сън нормален. Това беше нещо страшно. И тогава една моята приятелка ми каза, че може би да става дума за breast implant illness, болест на гръдни импланти. И тогава почнах да проучавам тази тема. Бях шокирана колко много жени страдат от тези импланти, които всъщност не са опасни. Уж. И тогава разбрах, че допуснах голяма грешка и реших да ги махна. Обаче искам да кажа, че тази операция не я правят доста добре. Няма още хубави специалисти. Няма някакъв протокол, който да е ясен и изпитан. Да, те просто махат, правят пак разрез, махат, но имплант вече не е проблем. Проблем е тази съединителна тъкан, която се образува около него и събира всички токсини от него. И ти може дори да махнеш импланта, силикон, този е силикон, но тази структура, която вече има в тебе, тя продължава да те оттрога. И тя ли прави възпалителни реакции, болести? Точно така. Защото тя има всичко от импланта, от силикона. Аз махнах, направих операция, ходих в Турция и искам да ти кажа, че след операция всички тези симптоми изчезнаха буквално за няколко месеца. И после просто исках да споделя, Искаше да споделиш с другите? Да, с другите момичета и да покажа, че това е опасно и всъщност тези всички начини, изкуствени начини да си повишим самочувствието не работят. Трябва да работим с главата си. Да, защото има много момичета, които пък продължават с корекциите. И още една, и още една, и още една, но всъщност не се чувстват по-уверени или по-красиви. Точно така. И всъщност това е опасно за нашето здраве и просто искам сега на всяка жена, че не трябва да го правим. Това е някакъв кошмар и просто трябва да слушаме себе си. А как реагираха момичетата и тези, които те следяха? Аз се спомням, че ти много подробно разказа, снимки, качи. Как реагираха? Какво ти връщаха като обратна връзка, когато много момичета ми писаха, че благодарят за този това споделяне. Това споделяне и не искат повече да мислят дори за тези неща, но в смисъл, ако има ли някакви идеи да си слагат евентуално. Да си слагат. Но и имаше и такива момичета, които ми писаха, че това не са причина, това не е причина за твоите проблеми. Но просто аз оставих, който взима, той взима този опит. Може да си вземе. Абсолютно. Аз тогава бях много впечатлена, защото сега като че ли има повече информация по темата, някак си по-достъпна е, има и групи дори, които специално са около тази тема обединени, обменят контакти на доктори, и така нататък, но по това време, преди колко години, нямаше толкова информация. И аз бях много впечатлена, от твоята лична история и това споделяне, всъщност, че трябва да се говори, защото
Може би, нали, някои казуси ги скриват, нали, лекарите не те предупреждават. И да, не всеки организъм вероятно ще реагира толкова бурно или ще реагира, ама по друго време, малко по-натам. Точно така, защото аз казвам, че здравето това е някакъв резерв, който постоянно ние го харчим. И ако ти имаш нещо чужеродно, може ли така чуждеродно, или как да кажа, нещо, което е чужд обект, не е част от тялото. Все пак тялото реагира и отблъсква го буквално. Ние харчим и много неща, но вече как малко ми е сложно да разказвам тези дреболии, но просто ние губим своето здраве. Бавничко, обаче губим. Да. Въпрос на време е кога. Точно така. Да, разбирам. Ами, да, аз вярвам, че ние като цяло се изграждаме като личности повече през трудните моменти. Тоест, тогава израстваме. И тия трудни моменти идват именно за да ни научат на нещо, да ни дадат някакъв урок. Дали през болката, дали през раздялата, нали, физическата болка, емоционалната болка. Нали, ние учим и израстваме през това. И аз вярвам, че буквално твоята мисия, мисля, че нали, по този начин да ни подкрепяш. Но в един момент забелязах, нали, при тебе, че ти се обърна към една друга област, която е много по-ресурсна. Нали? Не е свързана с болката, а е свързана с красотата, а именно фотографията. Та да се върнем на оная пауза, дето я направи в твоята здравна практика и какво се случи. Разказвай ни натам и ние води към фотографията. Ами да, тогава хванах бюрнаут, но все пак трябваше да правя нещо. Аз си купих камера, за да запиша онлайн курс. Това беше в края на пандемия. Нали всички станали са онлайн специалисти. Така, нямахме избор, да. Да. И аз си купих камера, за да направя този онлайн курс и почнах да снимам. И просто получих толкова голямо ресурсно състояние от това нещо. И да, не си мислила изобщо, че станам фотограф, но ето така имам в моя живот се появи още една страст голяма. И покрай снимането на тези видеа за този курс, някак се стигна и до другото снимане. Нали? Защото едно е да снимаме видео, друго е да снимаме снимки. Имаш ли... Сега аз имам една теория като кариерен консултант, че нашите семейства в нашия род има тема, която се повтаря. Обаче не е задължително тази тема да се повтаря през една и съща професия. Например, разказвала съм го в друг епизод. Шивачките и психолозите правят едно и също. Свързват или оправят развалените връзки. Нали? Нали, фотографа какво прави? Запечатва миговете, създава красота, запазва сегашния момент, който никога повече няма да се повтори. Сега малко те изненадвам, знам се с този въпрос, нямаме го в сценария, но просто ми хрумва да те попитам. Имаш ли нещо в семейството или буквално като фотография или друг начин на запечатване на миговете, на създаване на красота? По принцип, баща ми бил фотограф. Добре, значи имаме буквално. Но има едно голямо но. Той не се отнасяше към това като към някакъв страст или нещо. Той просто печелил пари. Разбирам. По това време в нашия малък град нямаше много студия и те отворили студио и почнали да снимат. И те просто печелиха парите. Да, видяла е ниша, точно в която да запълни някаква нужда да задоволи. Тази фотография, която от него, като опит или нещо, не ми харесваше изобщо, защото това беше седни ето така, не се усмихвай, не си мигай. Просто... изкуствено, нагласен. Абсолютно. Това е много далеч от тебе. Той въобще не ни снимал в къщи, например, просто така вижда нещо интересно. Той нямаше тази, предполагам, че нямаше тази любов, която аз имам. Да. И още
скоро така се сетих, че от детството ми то не беше лесно. Аз обичах да разглеждам хората. Да. Но когато те не ме виждат, те не забелязват. Малко дете. Да, аз просто наблюдавах. И много ми беше интересно дали те показват със своето лице това, което имат вътре. Защото при мен беше много сложно. Много сложни отношения с баща ми. Той ни биеше много силно с сестра ми. И на мен ми беше интересно дали тези хора, които се усмихват, имат някакви болки вътре. И по това време, когато аз ги разглеждах, аз видях тази красота, която те имат. И сега го обожавам. Направя го официално с камерата. Да, опитам се да намеря тази красота. Не е изкуствена красота, както сега всички така. Да. Не обичам го. Искам да видя истинска красота, това, което има вътре. А всеки човек е чудесен, прекрасен, особено деца. Да. И ако ти дръзваш да потърсиш това, хората, които застават пък зад обектива да ги снимаш, понеже все пак темата на днешния подкаст и въобще заглавието му е "Тя дръзва". И освен историите на жени като теб, ние споделяме истории на хора, с които работят жени като теб. Пред твой обектив има и мъже, и момчета, и деца, но и жени. Те дръзват ли да покажат това, което е отвътре, или ако не... Добре, първият въпрос. Те дръзват ли да покажат това, което е много отвътре? Сложно. Да. Много сложно, защото всички постоянно са притеснени дали изглеждам красиво, дали изглежда както трябва и така нататък. Но после забелязвам, че след това, като имат доверие към мен, и те показват истинската, да се отпускат се и показват това, което имат вътре. Нежност, как да го кажа, тази дума забравих я, и на руски забравих я. Добре. Друго нещо, освен нежност? Да, нежност. Мекота, може. Да, мекота и нечупливост, как да го кажа. Уязвимост. На български. Точно така, уязвимост. Да. За какъв вид фотография те търсят по-често? Не знам, понякога ми пишат, макар че аз на своята страница имам снимки само портретни, пишат ми за някакви събития и аз казвам, че не, аз снимам само портрети, защото точно в това имам, не знам, някаква сила и много ми харесва. И снимам само портрети, да. Основно портрети. Да. Честни портрети, живи портрети. Живи портрети, да. Аз много си харесвам фотосесиите с тебе. Има още какво да покажа, още по-така естествено, ама аз вярвам, че то малко и с опита идва. Точно така. И тук имам един въпрос конкретно за хората, които застават пред обектива и не смеят. Трудно им е да се снимат, обаче им се налага за работа или искат да си създадат спомени. Но има хора, които не обичат да се снимат или им е трудно да се снимат. Какво би дала като съвет? Бих им посъветвала просто да възприемат това не като изпит, а като преживяване. И не трябва да бъдат перфектни или не знам това, което ни показват от медиите и така нататък. Просто трябва да бъдат себе си, защото точно в това има сила, има енергия. Но обикновено 10-15 минути всички така какво да правя? Замръзна. Да. 10-15 минути. И ти правилно казваш, че това идва с опит. Колкото аз сама, за мен наистина много, много е странна история, защото аз съм фотограф, обаче не обичам да заставам пред камера. И дори когато за първи път се оказах пред камерата, аз плачех, защото това беше много силно притеснение. Емоционално. Да. Но сега, всяка година, правя за себе специална фотосесия, ходя при различни фотографи и забелязвам, че с всяка фотосесия по-отпусната съм. И нямам тези притеснения, които имаше преди.
Просто трябва да се снимам по-често. Това е. И това не значи, момичета, че тия снимки ще ги показваме задължително някъде, а просто за опита, за себе си, за спомените, защото не знам как са другите с хора, с които работиш, но аз като се погледна сега на стари фотосесии и ги свързвам с някаква емоция, с някакъв спомен, с период от живота Точно ми. така. И това е толкова хубаво да остава. Точно така. И аз казвам, че за това може би няма бъдещо в ИИ фотография, но изкуствен интелект. AI фотография. Защото тези фотографии, да, красиви са. Можем да ги направим перфектни, идеални и така нататък. Обаче те не носят в себе си нищо от истински ти живот. Нямат душа. Абсолютно. И аз казвам, че на всяка своята клиентка казвам, дори ако сега не ви харесват тези фотографии, моля ви, оставете их за 2-3 години. После ще ги видите и ще кажете, колко била съм красива. Да, абсолютно. Защото ние се промениме с времето. Пак остаряваме, да. Точно така, да. И тези снимки, където ние сме по-млади, винаги са красиви. Винаги са красиви, така че не ги триете, може да не ги показвате на никой. Точно така. Обаче ги оставете. Понеже много голяма част от моята аудитория ме познава в другото ми амплоа, не на водеща на подкаста, като кариерен стратег, който помага на хората да правят някакъв вид кариерна трансформация към работа, която да обичат, или пък хора, които обичат работата си, но искат да надградят в нея, включително имам вече хора и собственици на бизнес, екипи и така нататък, но тръгнах от там, че при теб е интересен пътя на трансформация от старата ти дейност в с опорно-двигателния апарат и фотографията. Може ли малко по-практически да разкажеш колко време ти отне, какви стъпки конкретно предприе от една към друга професия, които са доста различни? Може някой да си вземе нещо и да сме му полезни. В принцип този преход не беше бърз. Категорично. Това ми отне може би 3-4 години. Защото първите години това беше като хоби. Аз не го възприемах като професия, но просто снимах за собствено удоволствие. После почнах да снимам приятели, тревички, дървички, дървета. Чух, че ходиш на Витоша, много снимки оттам си качвала. Точно така. После осъзнах, че искам да се занимавам с това по-професионално и почнах да уча, да взимам различни курсове, семинари, почнах да снимам по-често и по-често. Паралелно с това работеше ли консултациите за здраве? Да. И тогава май бърнаута малко пак се обади, ама ще ни кажеш. Добре. Но това, фотографията ми даваше енергия, ресурс. Да, разбира се. Това ми се зарадва, да. Радваше те. Да. И после почнах да снимам за портфолиото, да покажа на хората какво всъщност искам от своята фотография, какво мога да правя. Защото аз смятам, че всеки специалист, дори в фотография, трябва да има по-такава по-узка сфера. Специализация. Точно така. Да. В фотография, аз просто когато виждам, в България много има такива фотографии, които снимат сватби, кръщения, портрети, бизнес, правят фуд фотография, всичко снимат и виждам, че в техните снимки няма за това, което може да, не знам, това, което може да грабне окото, защото не се развиват в конкретно нещо. Да. И аз тогава осъзнах, че искам да снимам портрети. Обожавам, когато има в кадър един човек, когато мога да разкажа някаква история за него. После събирах в портфолиото и после почнах да правя някакви такива уже по-комерциални фотосесии. И това колко време? 3-6 месеца, една година повече? 3-4 години. 3-4 години. Да, но аз вече не бързах, защото аз не исках да направя с себе си това, което беше с тялото.
защото аз тогава пригорях, да, търсих от себе си постоянно. Много натиск си оказала. Да, точно така. И тук вече давах си повече пространство за отдих, за такива неща, защото аз го пазя. Тази е моя страст. Започна с твоя темпо, без да припираш, да припираш, без да натискаш. И разбира се, това е най-прекрасното, да можем да се съобразим с нашето темпо, но много хора са притиснати от външни обстоятелства, финансови и така нататък. Благодарение на моя мъж. Да ти е жив и здрав мъжа. Да, момичета, да ви кажа, че в кариерните стратегии работим и с това как да помолим мъжа да ни подкрепи и как да взимаме това, което ни дава, дори да не ни дава всичко, а това, което ни липсва, да си го набавяме отвън. Така че можем и за това да работим. Но да, наистина, всъщност едно от важните неща, когато правим кариерна промяна, е да имаме, аз така му викам, мрежа на подкрепа. Подкрепа, да. Нали, това може да са роднини, но не винаги ни разбират. Доста често. Всъщност не ни разбират. Отначало, по-натам евентуално ще ни разберат. Нали, най-близкият ни човек, дай Боже, партньора ни за тези, които имат партньори, но и други жени в промяна. Нали, не случайно аз при мен имам общност. Нали, никоя не е сама. Или пък други специалисти, които вече са направили промяна. Можем да ги следваме онлайн, можем наживо да се запознаваме. Ти имаш ли тази мрежа на подкрепа? По принцип, мъжът ми в началото, той малко така беше изумен от цялата тази история, защото той ми каза, Женя, ти толкова пари, енергия, време вложи в своята работа. Ти вече другата и как можеш сега да го хвърлиш и да се занимаваш с някаква фотография, които изобщо не я разбираш. Но не знам, аз бях така, постоянно в своето желание и тогава той ми помагаше колкото може. Освен него, имаше ли други хора? Да, други хора се появиха, когато почнах да уча. Аз получавах своето образование в фотография основно в Русия, онлайн. Това беше онлайн курсове, обаче там имаше толкова големи групи с различни фотографии, с които дори и сега постоянно си пишем нещо там по чатове. Да. И това ми помагаше, защото все пак дори имаш приятелки, които те поддържат, обаче те не разбират в това нещо. И ти показваш нещо, ето погледни, как красиво е. А те, може би. Не разбират. Да. Това може би голяма грешка да показваш и да търсиш някаква обратна връзка от своите приятели или от мъжа ми. Той дори сега не разбира. Аз не разбирам. Защо ми показваш? Не ме мъчи. И така, много е важно да имаш подкрепа, този кръг на подкрепата. И наистина да си позволим да получим подкрепата, защото май всички сме учени сами да се оправяме, сами да се справяме, да се отворим за тази подкрепа, нали така? Да. Добре. Още ще те питам за фотографията, защото това е и пресечена точка в моята работа и в нашата работа. И на двете ни личния брандинг, визуала, това да презентираме себе си в социалните мрежи, в онлайн пространството, това да се покажем автентични обаче, а не в идеалния ни вид и излизани картинки, които всъщност в реалния живот не са такива. Така че при теб наистина така визуалното представяне, ще говорим и за брандове, защото ти работиш и с брандове или поне частично, нали? Освен с хора, но доколко е важно наистина това как изглеждаме в визуалното, в онлайн пространството, през визуала, през снимките, през Инстаграм профила ни или другите ни профили. И втория ми въпрос е как можем да го направим да бъдем и автентични. Първо, когато става въпрос за личния брандинг, това е да си честен честен самия себе си. Сам себе си. Да. Защото ти не можеш да покажеш това, което всъщност не си ти.
ние можем да показваме, но това веднага си личи. Да. Веднага си личи. Затова ние трябва да разберем кои сме и какво можем и какво искаме да видят в нас нашите клиенти и така нататък, последователи. И просто и да помислим върху това, кое може да ти помогне да представиш точно това. И всъщност не трябва да си перфектен. Ако моя перфекционизм, не е мой перфекционизм, если не мой перфекционизм, я бы здесь не была бы. Ако не беше моя перфекционизъм, нямаше да бъда тук и сега. Защото... Той те е довел до тук. Не, если бы наоборот, если бы он, я бы не пришла. Т.е. ако имах перфекционизъм, нямаше да съм тук. Обратното. Да, ако искам да съм перфектна, нямаше да бъда тук. Защото много се притеснявам за своя български, защото говоря постоянно с грешки. Чудесен ти е българския. Не, всички говорят чудесен, но предполагам, че не е така. Няма значение. Това е уникално за тебе. Нали, да правиш грешки. Всички могат да говорят българи правилен. Сега не всички, но това също те прави уникална. Запомняща си е част от твоя брандинг. Добре, може би. И сега просто вече доста дълго време просто се криих зад камерата си и не излизах изобщо със своето лице. Сега вече не ми пука. Супер! Не ми пука. И просто казвам, най-важното да показваш това, което си ти. И всъщност това е най-важният въпрос. Кой съм аз и какво искам да покажа. Нали, с моите клиенти, които в един момент стигат до извода с какво искат да се занимават. Или вече се занимават с нещо, но искат да бъдат по-видими. Именно това е първият въпрос. Кой съм аз? И ако можем да им дадем малко структура, аз ще им дам от моя страна и ти можеш да добавиш от твоя страна. Кой съм аз? Първо като личностни качества, като ценности, т.е. на какво държа, кои са моите принципи в работата и в живота, в какво вярвам, нали, на какво не искам да изневерявам. След това, кои са моите умения, т.е. какво мога. След това, кой е моят начин да проявя в работата си или в хобито си тези мои качества и тези мои умения. Кой е моя уникален начин, който е свързан с мисленето ми, как мисля, който е свързан и с опита ми, как го правя. И оттам вече се сглобява някаква картинка. Да, точно така. Но това как се пренася в визуала. Ето, тук това не го разбирам. Не съм специалист, ти си специалист. Тук няма нищо друго. Ти показваш това, което ти харесваш, това, което те впечатлява. Те впечатлява. Всички тези неща, умения си, всичко е просто, всичко е лесно. Просто трябва да сме автентични и уникални. Не трябва. Просто скоро снимах едно момиче, правех моделен тест за нея. Какво е моделен тест за тези, които не знаят? Моделен тест, това е портфолио за начинаещ модел. Да, за начинаещ модел. И момиче, значи, вижда, че много е модерно да показваше такова много сериозно такова изражение. Да, като Баленсиага, например. Разбирам. Да. И тя прави ето това. Аз снимам, но виждам, че не е нейното. Това не е тя. Абсолютно. И ние почваме там нещо приказки, разказваме. Аз постоянно говоря с своите клиенти, за да се отпуснат. И виждам, че тя се смее ето така, просто много, много красиво усмивка и така нататък. И аз казвам, айде, давай, значи приобличаме се, аз казвам, давай, да танцувай. Тя, как ще танцува? Да, аз включвам музиката и тя почва да танцува, смее се и аз почвам да я снимам. И показвам, да погледни, ето ти си. Това си ти. Да, това си ти. И тя вижда, че наистина, когато се отпусна, когато не иска да се представя по друг начин, тя почва да изразява това, което има вътре. И това изглежда по-красиво, по-интересно, по-живо. Истинско. Да, по-истинско. И затова тук просто трябва да показваме това, което ние сме. А когато не можем, идват специалистите като те, които наблюдават, ти я наблюдаваш.
и виждаш, казваш, това не е тя, говориш ли с нея, Да. предлагаш и да направи нещо различно, в случая да танцува и всъщност то тогава излиза. Тоест, момичета, и да не можете сами да го измислите точно как да изглежда или какво да правим, то ще дойде в движение. Точно. И това за мен е много интересно и много, как да кажа, твоята работа, нали, човек с теб да работи, това е процес на себеизследване. Я да видя коя съм аз. И ние всички мъже и жени имаме много различни субличности, така да се каже. Да. И тук ще излезе игривата, тук ще излезе някоя друга. Ама на този етап от живота ми и за тази тема, с която съм дошла, нали, лична или професионална, кое ще излезе по най-естествен начин и всъщност ти помагаш да излезе. Аз имам опит, казах ви последните ми 2 или 3 фотосесии, не помня, нали, с Евгения, и отивам с един костюм, който сте го виждали, ярко-зелен, лайм, такъв, но на мен ми седи нежно, нали, не седи толкова ярко, и с някакви други по-семпли бежови дрехи. И Евгения вади едно сако, такова тъмно-синьо, само че мъжко сако и мъжки панталон, костюм оверсайз. И казва, бая го облечи това, и аз това не ми е в цветовата гама, нали, моята цветова гама са някакви бебешки такива, даже сега е изключение, че съм с този цвят, ама много ме кефи и съм си го сложила. И тя казва, нали, ти ми каза, я облечи, и аз облякох и ти, я се раздвижи малко и всъщност в момента, момичета, ако погледнете корицата на тя дръзва, с един тъмно-син костюм, с който аз подскачам ритъм, това е от тогава. И всъщност аз извадих бунтарката в мен, дръзката в мен. Именно с тази фотосесия аз бях дошла с съвсем други дрехи, с съвсем друга енергия. Не, че другите ми снимки не се получиха хубави. Те също са хубави и пак съм аз. Но излезе, ти ми помогна всъщност да изкараме един аспект от мен, който беше там някъде покрит, затрупан, за което съм ти много благодарна. Много често така се случва при мен. Много идват с определени дрехи, с определено настроение, искат да покажат това, което те искат нещо, но всъщност не са те. Да, и после казват, Боже, колко как неочаквано това, което получавам като резултат. И да, това винаги се така радва мен. А ти работиш ли с стилисти и с други специалисти, когато човек иска, нали, някаква услуга, която наистина да изкара потенциала? Ето сега аз имам 2 сака или 2 костюма, или дошла съм в една стилистика, пък може да излезе друго. Имаш ли и такъв тип екип? Да, имам и стилисти, имам и гримьори, имам, обаче все пак дори последно време не препоръчвам гримьори с тежък някакъв такъв грим. Просто когато виждам на снимките, че малко така, буквално добавят дори възраст, така че да, минимален грим, някакви базови дрехи, защото базов гардероб той винаги изглежда, дори във времето изглежда перфектно, идеално. Актуален. Абсолютно, да. И някакви естествени материали, като платове, платове. И така, да. Работя с всички. Значи, поискайте и ще ви бъде дадено. А има ли разлика между дръзващите пред обектива жени или момичета и мъжете? Има ли разлика между едните и другите? Едните какво посмяват повече, другите кое по-не смеят? Понякога си замислям да снимам само мъже. Я разкажи сега. Нищо, че тя дръзва, малко ще обърнем внимание и на мъжете. Разкажи, много ми е любопитно за мъжете. Те толкова са свободни пред камерата. Така ли? Да. Когато няма жена близо. Да, само фотографката. Тя е, нали, специалиста тук. Да. И те имат по-голямо самочувствие от нас, но ние всички ги знаем. Да. Завиждаме. Да, точно така. И те обикновено, когато те всичко правят, и пеят, и танцуват, и не знам, и седят, и скачат, и правят какво ли не. Да. И винаги снимки с тях просто голямо удоволствие за мен. Ние, защото, не знам защо, но ние така не можем за жените. Или поне ни трябва време повече да се отпуснем. Да.
Ами аз смятам, че тема, която излиза няколко пъти, аз съм го изкарала като отделен въпрос, а именно темата с перфекционизма. Но за мен перфекционизма, поне в наблюденията от моята работа като кариерен стратег, перфекционизма е симптом на нещо друго. А именно, че се усещаме недостатъчни. Недостатъчно красиви, недостатъчно компетентни, недостатъчно фотогенични и някакви там други недостатъчно. И оттам ставаме перфекционисти, за да го докараме до идеално, но то, нали, все не става. Ти също си така била под ударите на перфекционизма, но се лекуваш с годините. Мисля, че фотографията те лекува по един много хубав начин. Може ли да ни дадеш някакъв съвет, ние как да го работим този перфекционизъм? Нали, хората, жените, на които все още има тема. Перфекционизмът за мен беше голямо предизвикателство. Постоянно той всъщност ме кара да търся по-добро качество, обаче и ме отнема радост от процеса. Да. И всъщност фотографията ми показа, че неперфектните неща са живи и доста по-красиви. И сега просто си давам пространството за грешки и за грешки, защото в тях има живот. Не мога да кажа, че напълно съм се излекувала от перфекционизма. Възприемам го като част от мен. Да. Обаче опитам се да го превърна в двигателя, отколкото в някаква пречка. Да. И просто разбрах, че грешките, от които се страхуваме, те ни дават възможност да растем. Точно така. Затова просто не трябва да го правим. Но аз предполагам, че този перфекционизъм идва от нашето поколение. Предполагам, че по-млади хора. Забелязвам при своята дъщеря, че тя въобще всичко е наред, нали? Абсолютно. И аз в моя син, който е на 14, сега освен, че е момче, разбира се, нали, но нашето поколение, нали, тези, които сме на 35, че и 40 плюс, нали, на нас ни е тема, но на мен ми се струва, че ние като деца на прехода, дали в политически план, дали от аналоговия към дигиталния живот, ние сме си деца на прехода, дали там от социализъм към демокрация, нали, и постоянно сме в някакъв преход. Нещо, да. Нали, за мен едната тема, която е нашата тема, е всъщност да се излекуваме от тези наслагвания и тези ограничения и саботажи, ако щеш, на недостатъчност, на перфекционизъм, за себе си да се излекуваме, докато сме живи, доколкото е възможно да се отървем, а децата ни вече имат други теми да решават. Абсолютно. Те ще имат други предизвикателства, но това с перфекционизма не е такова, но така ли иначе повечето дами и господа, които ме слушат, са по-зрели, така че мисля, че темата с перфекционизма им е много актуална. Много ми е интересно да си говорим, така като вървим към финала на разговора, но преди да отидем там, искам да те попитам какво да очакваме от теб, какво ново или старо, защото не е нужно да е най-новото, предстои пред Евгения. Аз постоянно имам някакви планове. Не мога без тях. Разказвай. Не, просто сега съм в това, че правя някакви честни, интересни, живи визуални истории. Да, искам просто да продължавам това. Нямам големи такива больших планов, да. Големи планове. Аз почвам да се преуморявам, затова малко ми е сложно. Да. И просто искам да правя това, което правя сега. Искам да работя повече с различни брандове, като в България, така и в Европа. Аз за брандовете да те попитах. Ще ми разкажеш ли малко повече пък с брандове? Какво е различно от това да работим с човек, да работим портретна фотография и това да работим с брандове? В принцип, ти трябва там
покажеш красота на дреха, не красота на модела. Да? Има голяма разлика. Беше малко... С брандове на дрехи работиш. Да, точно така. Да. Сега имам няколко запитвания от брандове на ювелирни изделия. Бижутерия, да. И това, което по принцип забелязвам, пак ме търсят тогава, когато търсят някаква честна картинка. Не просто лъскава нещо такова, прям като присписание, а някаква жива история, която носи в себе си някакво усещане, някакъв живот, някакъв характер и така нататък. Но забелязвам, че в България още сме по-далече от това, което сега го правят в Русия, Украина, дори в Казахстан или в Европа, защото там малко по-напред с тези неща. Ние се учим те първа ли? Да. Но предполагам, че тук има възможност за рост, възможност за развитие. Да, за развитие, да. Но още сме далече. Което означава пък, че хора като теб, те предават знание и те образоват, ако щеш, клиентите си. Тоест, може би, ти ми кажи така ли, при мен доста често се случва, клиента идва с едно запитване, с една заявка или конкретна визия. И всъщност, като направим диагностика, той при тебе и в здравето имаше диагностика, има и в фотографията има диагностика, всъщност ти виждаш, че съвсем по друг начин може да стане и предполагам, че всъщност ти ги образоваш, за да разберат реално какво могат да получат. Но не винаги става. Знам. Не всеки клиент е за нас и не всеки клиент иска това. Той може да си държи на неговото там тясно, строго. Да, има определение може би в всяка сфера, във всяко направление има трендове. Това, което сега търсят, сега се търси. И дори в позиране при работа с брандове има определени трендове. И сега, ако видиш, може би, ако там гледаш Zara или H&M, пози са максимално спокойни, максимално естествени, няма такива неща. Да. И скоро снимах един бранд с рокли, с вечерни рокли. С вечерни рокли. И аз дори направих голям отбор с позиране и така нататък. И показвам на моделка, казвам, ето така, застани. Да. От големи брандове. Все пак аз постоянно търся вдъхновение от големи брандове. И тя така... Драма. Да, не може по друг начин. Драматична. И колко бих искала да направим нещо като сега модерно, не винаги се получава. Ама мисля, че ти се учиш, те се учат, в един момент идват и западните трендове, които сега има и добро, нали, не само да копираме сляпо, и така предполагам, че излиза и автентичността, уникалността, историята, дето викаш на дрехата. И наистина разказване на история е твоята работа, което е много, много, много интересно, в същото време доста предизвикателно. Ами, кажи, естествено, че ще оставили сме всъщност в описанието на епизода твоите контакти, твоята Инстаграм страница, каквото имаш, могат да те намерят. Ти качваш от твоите творби в сторис и в публикации, видеа понякога дори. Така че можем да следим това, което правиш и разбира се, можем да работим с теб. Нали така? Аз си мечтая за нова фотосесия, но едно по едно ще стигнем там. Ще ти се обадя. Имам един въпрос, който задавам накрая на абсолютно всички гости. Това е един и същ въпрос. Аз му викам мастер въпроса. Сега ще ти го задам и ще те помоля да отговориш на него, като гледаш в ето тази камера. И въпросът е, за какво си струва да дръзва човек в наше време? Според мен си струва да дръзваш, да бъдеш автентичен, да бъдеш себе си, показваш това, което си ти, да следваш своите избори, дори когато те не съвпадат с обществено мнение.
и на всички слушатели, слушатели, искам да кажа, дръзнете, дръзвайте да бъдете себе си, защото дори когато вие не сте идеални, в това има най-голямата красота. Ах, че хубаво казано. Аз имам един подарък за теб от Руми Cosmetics, които са спонсор на подкаста. Намираме се в пространството на Руми Илиева, която познавате от другия и бранд фитнес инструктори Студио Прекрасна. Тя също създава много автентичен бранд. Нейната косметика е не просто биосертифицирана, тя е жива. Аз като си я сложа на кожата, я чувствам като жив организъм. Така че заповядай подарък. Благодаря ти, Лили. И искам да те попитам, това не сме го уточнили, но сега го правим в движение, защото сме искрени и автентични. Знаете, че накрая на всеки епизод правим някаква практика, която да е полезна за вас и да я направим заедно. Може да е визуализация, може да са някакви въпроси, на които да си отговорите, някакъв чеклист, през който да минем. Това, което ми хрумва на мен и ти ще ми кажеш дали си съгласна, е да им помогнем малко повече да отговорят на това, коя съм аз и да са малко по-автентични в своя визуал. Можем ли да направим нещо по тази тема? Или друго, ако на тебе ти е хрумнало, също съм Аз бих искала да се споделя с една практика, която ми помогне веднъж буквално да получа това, което имам сега като професия. Защото манифестираща практика. Не знам. Сега ще ми кажеш. Каквото такова. Когато защото в своят живот какво ли не съм правила. Аз бях риелтор, брокер. Аз бях продавачка. Продавачка? Да. Продавач, консултант в магазин. Точно така. Да. И какво ли не правила. И един ден отивам на един семинар и там на нас ни казаха да опишем своята работа. Добре. Ти сега това ли ще правиш с момичетата? Да. Добре. Ще те оставя, ще се оттегля и ще те оставя за 5-7 минути. Можеш да ми я направиш тази практика и те да я правят заедно с теб. Добре. Нали? Добре. А пък аз ще се сбогувам с вас, мили момичета. Ще се видим следващия път в Тя дръзва, истории на смелост с Лили Георгиева. До нови срещи. Момичета, трябва да си приготвите лист хартия и трябва да си помислите какво искате да имате като преживяване или дори да си представите вече, че имате някаква професия на вашата мечта. Трябва да затворите очи и да си представите какво всъщност се случва около вас. Къде работите? Работите ли сами или в някакъв екип? Има ли около вас някакви хора или вие в някакво, не знам, затворено пространство? Разполагате изцяло своето време или седите от 8 до 8 или от 8 до 6, да? Или сами разпределите това време, което имате. Трябва да помислите да видите тези вашите клиенти и не знам какво те правят като благодарност към вас. Не знам, може би пляскат, може би дават пари или нещо друго. Трябва да си помислите свързана ли вашата професия с някакво обучение или просто знаете вече всичко и не ви трябва нещо друго. Просто колкото по-детайлно описвате всичко това, толкова по-ясна картина се появява в пространството буквално. После просто слагате този лист хартия, слагате някъде по-надалече, не го тормозите и през, не знам, след няколко време 100% в вашето пространство се появи нещо, което
ще бъде свързано с това, което вие описали. Своята йога. Да, когато аз не знаех с какво да се занимавам, аз писах, че работя в големи просторни зали. Аз не знаех, въобще аз тогава дори не се занимавах с йога. Че има близо до мен някакви хора, които с благодарност гледат към мен. Че буквално щастливи за това, което аз правя за тях. Аз мислех, че моята професия трябва да е свързана с постоянни пътувания, с общуване с интересни хора. И така стана. Един ден аз станах преподавател на йога и това беше изключителна изненада за мен. Но когато вие получите от пространството някакви такива насоки към това, винаги ще имате едно и също. Винаги ще имате страх. И това може би е най-важното, най-важният елемент в тази цялата картина. Когато има този страх, значи вие в правилната посока се движите. Просто трябва да се преодолеете и да излезете на буквално ново ниво. Благодаря ви.